Здравейте хора, темата на днешното видео е избор на компоненти и сглобяване на геймърско PC от средния клас на производителите Intel и Nvidia. Скоро ще имаме и подобно видео за Ryzen и Radeon. Отдавна не сме сглобявали яко геймърско PC в канала хора и нямам търпение да запретна ръкави и да се захвана малко с истински хардуер. И като стана дума за истински хардуер, той, както винаги, е предоставен от Yon Computers, вашето място за избор на геймърски компютри и периферия с код за отстъпка AndroVlog. В основата на днешното PC са видеокартите от средния клас на Nvidia, това са RTX 4060 и нейната по-голяма сестра 4060 Ti. Въпреки, че те излязоха на пазара преди няколко месеца, сега за първи път ще имам шанс да сглобя и тествам PC с тях. И двете са 8 гигабайтови версии, знам, че 4060 Ti има и 16 гигабайтова версия, но тя не е предмет на днешното видео. Разбира се, за да може тези видеокарти да покажат най-доброто от себе си, е нужно да ги съчетаем с процесор, който да подхожда както на възможностите им, така и на техния ценови клас. Избрал съм Intel от последното 13-то поколение Core i5-13600KF. Това е един от най-добрите геймърски процесори в своя клас. Да, не е Core i7 или Core i9, но въпреки това се справя отлично в игрите. Буквичката K, знаем, означава, че процесора е отключен за оверклок. Буквичката F в края пък идва да покаже, че процесора е без вградено видео, което го прави по-оптимизиран чисто ценово. 13600KF има доста впечатляващи характеристики, има 6 силови и 8 икономични ядра, общо 14 физически ядра. Максималната бустова частота на силовите ядра е 5,10 ГГц, а базовата е 3,5 и 3,9 за икономичните ядра. Базовата мощност на процесора е 125 Вт, което може да не звучи като кой знае какво, но бустовата му достига до 181 Вт. Така че, трябва да бъде предвидено адекватно охлаждане. Както може би забелязвате, самия процесор не идва със стандартно боксово охлаждане в опаковката. И действително, за днешния билд съм предвидил ето това водно охлаждане на Fractal Design Lumen S24 RGB. Мисля, че и друг път сме го ползвали или някакъв сходен модел, но също така за първи път ще го инсталирам на Intelски процесор, което, както след малко ще видите, е малко по-различно. Дъното за днешната конфигурация е на ASRock с чипсет Z790. Това е чудесно за всеки, който би искал да се възползва от факта, че процесорът ни е отключен и имаме и качествено водно охлаждане, т.е. PC-то е с потенциал за оверклок. Затова подсказват и мощните пасивни охлаждания на VRM-ите. Дъното ми харесва, идва с предварително монтирана задна пластинка. Може да видите термалната защита на първото M2 SSD. Слотът за видеокарта също е подсилен, а ето това тук е охлаждането на чипсета. Отделно имаме още 3 на брой M2 слота, ако искате да добавите още SSD-та, а пък ако сте като мен имате нужда от хард дискове с голям обем, дъното предоставя 4 SATA 3 порта. И така, отварям машината и поставям внимателно нашия процесор Core i5-13600KF. След това затварям шината и сме готови за следващата стъпка. Време е да инсталираме оперативната памет. Тя ще бъде 2 по 16 или общо 32 гигабайта DDR5 памет, работещи на 5200 МГц. Според книжката с инструкциите, правилните слотове за монтиране на двете плочки памет са A2 и B2. Това е обичайното място, така че не е изненада. Поставям плочките и придържайки дъното отдолу, за да не се огъва, ги натискам, за да влязат хубаво в слотовете. Следващата ми стъпка е да ви представя нашето NVMe SSD на Teen Group. Той е с обем от 1 терабайт и е PCI поколение 4, което му позволява скорости на четене до 5000 мегабайта за секунда и скорости на запис до 4500 мегабайта за секунда. Премахах термалната защита на SSD-то и го поставям в слота, след което връщам охлаждащата плочка отново и сме готови с неговото инсталиране. Това е всичко, което трябваше да се включи към дъното преди да го поставим в кутията. Ако имахме въздушно охлаждане, сега беше моментът да поставим и него, но тъй като ще монтираме водно, неговата инсталация ще се случи малко по-късно. И като стана дума за кутията, ето я и нея Focus 2 RGB на Fractal Design. Това е точно от типа кутии, които много одобрявам, защото има голяма предна решетка, позволяваща безпроблемно проникване на въздуха и перфектен въздушен поток.
Кутията идва с два широки 140 мм addressable RGB вентилатори. Страничният панел е от закалено стъкло и двата панела имат винчета, които стоят закрепени, за да не се загубят. В горната част на кутията се намират всичките бутони и портове. Имаме и магнитна мрежичка за прах. Характерно за всички кутии на Fractal Design от последните поколения е и този тип филтър за прах отдолу. При закрепването той се плъзга по такива жлебове. Поставям дъната платка и я завинтвам с предоставените в комплекта малки винчета. Нищо необичайно до тук. Следващите стъпки е важно да се изпълнят в този ред, за да не си усложняваме излишно живота. По принцип, нищо не ни пречи първо да сложим видеокартата, после да монтираме водното охлаждане, нали това са най-интересните неща и инстинктивно се хвърляме първо към тях. Но тогава цялото окабеляване на кутията и на захранването ще ни бъде значително по-трудно с всички тия неща вече сложени вътре. Затова първата ми стъпка след монтажа на дъното е да инсталирам захранването или кабелите на кутията, няма значение едно от двете. В случая започвам с захранването. То е 750 вата с бронзов сертификат на производителя FPS. Тази кутия се отличава от обичайните с това, че няма отделение за захранването. И това означава, че поставям директно през предния капак захранващия блок, завинтвам го с 4-те винчета, след това изкарвам всички кабели през сравнително тесния заден процеп. Тъй като го няма големият раздел за захранване, няма къде да набутам излишните кабели, освен да останат зад задния капак на кутията. За щастие там има достатъчно място. Свързвам захранващия 24 пинов кабел на дъното, след това свързвам и захранването на процесора, което този път се състои от 2 по 8 пинови на крайника. Още една индикация за оверклокърската природа на нашето дъно. Следва да свържа кабелите на кутията. Този път те са доста малко. От традиционния преден панел имаме само един кабел за старт бутона и нищо повече. Нямаме ги LED индикаторите, нямаме рестарт бутон поради някаква причина. Това е съвременен тренд, който го забелязвам и при други кутии. Имаме още аудио кабел за предните букси и USB 3.0 кабел, както и този SATA захранващ кабел за външния контролер на вентилаторите, който идва с кутията, ще видите след малко. Свързвам кабелите и идва ред на двата предни вентилатора. Те, както се очаква, идват с по два вида кабели. Едни са за самите вентилатори и другите три пинови са за addressable RGB подсветката. Навързвам кабелите едни за други и свързвам захранващите кабели към дъното, за да управляват оборотите на вентилаторите оттам. RGB кабелите пък избирам да ги свържа с ето този хедър, намиращ се на контролера на кутията. Дъното също има такива хедъри. Обаче на мен ще ми е по-лесно да си ги управлявам тук с едно бутонче на кутията, отколкото да трябва да се свързвам към дъното и да инсталирам специален софтуер, за да ги управлявам от компютъра. Малко по-късно към същия хедър, чрез навързване на кабелите един за друг, ще свържеме и addressable RGB-то на водното охлаждане. Така че всичките RGB елементи ще светят по един и същи начин, ще се управляват от едно и също място. Сега вече идва реда за инсталиране на водното охлаждане. Виждате какво идва в комплекта. По-особеното от последните няколко пъти, в които инсталирахме водно охлаждане, е, че сега работиме с Intel. За разлика от AMD, те нямат собствена задна планка за охлаждане на процесора, защото знаете как всъщност е устроено боксовото охлаждане на Intel. Има само 4 пинчета, които се кликат в 4-те дупчици, така че задна планка, която да си идва с дъното, нямаме. Затова в комплекта има ето тази планка, на която се закрепят тези дълги винтове и се задържат с помощта на пластмасови шайбички. След малко ще видите как това влиза в употреба. Сега първо да монтираме радиатора. Поставям 120 мм вентилатори в такава ориентация, че да издухат въздуха от вътрешността на кутията през радиатора навън. Вижте как ориентирах всички кабели да излизат от една и съща страна, където ще ми бъде удобно после да ги промуша и свържа без да се виждат много-много. Преди да продължа с монтажа, ще си направя услугата и ще свържа първо това малко кабелче за подсветка на водния блок. Ако помните от предишни видеа, не веднъж съм правил грешката да не го свържа предварително, т.е. да го забравя и да трябва да го поставям, когато вече всичко е на мястото си, включително и видеокартата, което е голяма болка.
и главоблъсканица, не ви го препоръчвам, така че този път е добре, че го свързахме предварително. Завинтвам радиатора. В горната част на кутията виждате, няма нищо сложно до тук. Сега вече идва ред за задната планка, чието дълги винтове се промушват през четирите дупчици. Вече отпред поставям тези дистанционни втулки от пластмаса на всяко едно от винчетата. Може да видите термопастата на водния блок. Инсталацията е сравнително лесна. Водният блок лесно се пасва на четирите стърчащи винчета. Остава единствено да бъде затегнат с помощта на тези особено изглеждащи гайки. Затягам ги една по една и по този начин притискаме водния блок към процесора, осигурявайки максимално добър контакт. В общи линии, за да довършим нашата конфигурация, ни остава да инсталираме само видеокартата. Както казах в началото, имаме цели две видеокарти, от които да избираме. Бялата и по-малка като размери е RTX 4060 в изпълнение на MSI. Като цяло оценявам белия хардуер, но днес тя няма да се впише много добре в изцяло черната конфигурация. Ще я тестваме, разбира се, в следващото видео, но за да довършим днешния билд, ще използвам по-голямата и сестра RTX 4060 Ti в изпълнение на палит. Както може да забележите, и двете карти имат традиционния 8-пинов конектор за захранване, а не новият стандарт, който Nvidia се опитва да въведе и използва при по-високия клас карти и който беше прият с доста противоречия. Разликата между двата модела е, че захранването при картата на MSI е на по-традиционното си място в задната част, докато това на палит се намира почти в средата, както е модерно в картите на Nvidia напоследък. Не мога да не оценя лекотата, с която отстранявам пластинките на слотовете отзад. Няма излишни допълнителни пластинки и механизми, които да се махат, нито пък пластинките трябва да се чупят. Така че отново 6+ за нашата кутия. Поставям картата, завинтвам винчетата и свързвам 8-пиновия кабел на захранването. Това е, готови сме за тестов булт. Нашата страхотна конфигурация тръгна от първи път. Първоначално цвета, с който светеше, беше бял, но с бутона на кутията мога да променя както пожелая. Като цяло много ми харесва как се получи. Нямам нещо, което да не ми харесва в тази конфигурация. И с удоволствие ще я тествам следващата седмица с игрите и с бенчмарковете и ще видим как ще се представи и с двете видеокарти. В миналото видео ви показах как с Eli от Yon Computer сгубихме геймърското бюро и стол от Acer Predator. Ето сега вече може да видите как би изглеждал един истински геймърски сетъп с тях заедно с новата конфигурация. Може да видите специалното отделение за придържане на разклонители и кабели под бюрото, както и за качалката за слушалки и поставката за чаша. Цялата повърхност на бюрото е покрита с гигантски маунспад, който позволява максимална свобода на движението на мишката. Важно при гейминг, особено при FPS шутерите. Столът е изключително удобен. Един от най-удобните, на които съм сядал, с възможност за повдигане на подлакътниците и завъртането им в различни посоки. Столът може да се повдига и сваля, както и да ляга напълно назад. Бюрото, както и столът, ще бъдат налични за тестване в офиса на Yon Computers до 17 септември, така че всеки от вас може да ги пробва. Следващата седмица ще станете свидетели на това как тествам тази конфигурация и колко добре тя ще се представи на игрите. Линк към частите за днешното PC ще намерите в описанието. А пък, ако сте пропуснали да видите как с Eli сглобяваме геймерския стол и бюро от Acer, може да кликнете на видеото ето тук. Това беше всичко от мен за сега, хора. Ще се видим отново скоро. Чао, чао!